Здравейте! В това видео ще ви представя една лесна, изчистена от детайли мрежеста плетка. Схемата е от 4 бримки и 2 реда, които се повтарят отместено. В основата на плетката е свивка. От 3 бримки правим една и от една бримка правим 3. И двете се правят от опковата страна. На мострата имаме брой бримки, кратен на 4, плюс една за симетрия и 4 крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна, след двете крайни бримки, имаме една самостоятелна и 3 в комплект. Първата сваляме с наметка. Първата изплитаме лицево, втората сваляме, третата изплитаме лицево. И повтаряме. Сваляме с наметка, лицева, свалена, лицева. Сваляме с наметка, лицева, свалена, лицева. Сваляме с наметка, лицева, свалена, лицева. И така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. След двете крайни бримки, от предходния ред имаме една свалена с наметка и други 3. Свалената с наметка, от нея изваждаме 3 бримки. Една лицева, наметка, втора лицева. А 3 бримки свиваме и правим от 3 една. Сваляме първата, следващите 2 изплитаме заедно лицево за предната стена и първата я намятаме върху тях. И повтаряме. Лицева, наметка, лицева. Сваляме 2 заедно, промушваме през първата. Лицева, наметка, лицева. Сваляме 2 заедно, промушваме през първата. И продължаваме така до края на реда. Трети ред от лицевата страна, след двете крайни бримки, плетем като в първи ред, отместено. Там започвахме с единичната бримка, а след това с тройната. Сега 3 бримки, лицева, свалена, лицева, сваляне с наметка. Лицева, свалена, лицева, сваляне с наметка. Плетем така до края на реда. И четвърти последен ред, плетем го като втори с отместване. Започваме с 3 бримки и от тях правим свивка. Сваляме 2 заедно, промушваме през първата. От бримката с наметка 3. Лицева, наметка, лицева. Сваляме 2 заедно, промушваме през първата. Лицева, наметка, лицева. Плетем така до края на реда. Представих ви една мрежеста плетка с добре изразени релефни възли, балансирана структура и изчистена текстура. Идеален избор е за плажни дрехи и аксесуари. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!